Phone Arena представя видео ревю на HTC HD Mini. Това е един компактен Windows Mobile смартфон, предназначен за тези потребители, които се нуждаят от решение с тази операционна система, но също така биха се възползвали от предимствата на капацитивната тъчскрин технология. На предната страна имаме 3,2-инчов капацитивен екран, който като за LCD екран има едно доста добро качество на картината, цветовете са доста наситени. Разделителната способност е 340 по 480 пиксела HVGA, която позволява едно сравнително една така добра яснота на текстовете. Под дисплея имаме тези капацитивни бутони, които разбира се се използват много лесно, което крие и своите рискове. Например, можете случайно без да искате да натиснете някой бутон, докато правите нещо, което може да бъде доста изнервящо. Нека сега хвърлим един поглед на страните. Отляво имаме бутона за силата на звука, той се усеща много добре. Отдолу имаме micro USB порт, стандартен. За съжаление, HD Mini няма бутон за камерата. На горната страна имаме бутон за заключване, както и 3,5 мм жак. Отзад имаме този високоговорител и 5 мегапикселова камера. Най-интересният елемент в дизайна на HTC HD Mini са тези 4 болта, които се виждат. Придават на устройството един доста така грубоват и по-интересен вид. Те на практика държат целият телефон заедно, с изключение на задния капак. Него можете да си го махате по стандартния начин. Като цяло HTC HD Mini се усеща много добре в ръката. На задната страна имаме това меко гумирано покритие. Освен това изглежда доста привлекателно. Така че от към дизайн нямаме някакви забележки към този телефон. Нека сега се насочим към интерфейсът. Ето и интерфейсът на HTC HD Mini. Телефонът работи с Windows Mobile 6.5.3, а отгоре има HTC Sense интерфейсът. Той доста добре персонализира операционната система, така че тя да е доста по-удобна за ползване. Идеята му е, че началният ви екран трябва да бъде разделен на ето тези табове, които ви предоставят достъп до почти всяка една функционалност на вашия телефон. Ето тук от началният таб имате, например, достъп до световният часовник, до алармите, списъка с обажданията, календара. А като направите ето така, получавате достъп до шорткъти към приложения, любими страници или хора. Като казахме любими хора, вторият таб е резервиран специално за тях. Ето тук можете да ги въвеждате с снимки. Имате табове за съобщения, за имейли, за интернет браузъра. Тук също любимите ви страници можете да ги отбелязвате. Табът за календара, той може да бъде разглеждан както в изглед като график, така и като цял месец. Ето сега минаваме в месец. От тук много лесно можете да си създадете събитие за дадена дата, например 26. Избирате го, давате на ново събитие. И тук вече си въвеждате име на събитието, местоположение, час, дата, кога да се повтаря и кога да ви алармира вашия телефон и разни други опции също така имате. От този таб пък можете да следите как стоят нещата на стоковата борса. Това е табът, който е предназначен за снимки и видео. Виждате колко приятен интерфейс са създали от HTC. Същият се използва и за табовете за съобщенията и имейлите. От тук направо ви показвам как стоят нещата в галерията. Ето как сменяте снимки. Много плавно става всичко. Много е приятно да се ползва. Можете да си зумвате чрез двойно почукване, както и чрез мултитъч, като на iPhone. От тук продължаваме към таба с музикалния плеер. Той е интегриран тук, както и най-важните опции, като ето тук разбъркано пускане или пък
повтаряне. Следващият етап е за времето и прогнозата за времето. Има тези доста ефектни анимации, доста е облачно. Следващият етап е интегриран с приложението PIP на HTC, което е един от най-добрите Twitter клиенти. Много приятно е да се ползва Twitter с това приложение. И накрая имаме дори персонализирани настройки за телефона. Стартовото меню, то е стандартно за тази версия на операционната система. Тук няма някакви персонализации, но все пак трябва да отбележим, че не при всички телефони имате това кинетично скролиране, а и не всички телефони работят толкова плавно, колкото HTC HD Mini. HD Mini използва като браузър по подразбиране Opera Mobile, който е доста по-използваем според нас от стандартния Internet Explorer. Тук в Opera Mobile виждате скролирането е доста плавно. Можете да зумвате чрез двойно почукване. Ето така. А също, ако не ви е достатъчно, можете да използвате и Multitouch, за да приближавате допълнително. Текстът прави опити за автоматично форматиране по широчината на екрана, така че да ви е по-лесно да го четете. И това е като цяло за браузъра. Работи доста бързо, зарежда страниците сравнително бързо. Използваеме. Няма поддръжка на флаш, най-вероятно няма и да има, но все пак поне можете да разглеждате съдържанието на любимите си сайтове. Накрая искаме да ви покажем екранните клавиатури, с които ще пишете SMS-чета и имейли. Ето това е портретната или вертикална клавиатура. В хоризонтален вариант имате тази клавиатура, която е доста по-обемиста и доста по-лесна за ползване. Но трябва да отбележим, че ако ги нямаше ето тези бутончета тук, HTC можеше да направят още по-големи бутоните с буквите и като цяло да бъде още по-лесно писането с нея. Защото 3,2-инчовият екран не е чак толкова голям. В крайна сметка считаме, че HTC HD Mini е едно чудесно предложение за тези потребители, които се нуждаят от телефон с Windows Mobile. Той разполага с чудесно качество на изработка, интересна визия, както и интерфейс и, разбира се, капацитивен екран, които правят използването на платформата доста по-лесно и приятно. За повече информация относно HTC HD Mini и много други телефони, посетете ни на phonearena.bg.